въпросите по същество няколко технически уточнения. Първо, днешното обсъждане трябва да се води протокол, предполагам. Така го регламентира член 15 алинея 3 в Закона за общинския дълг. Така че е хубаво да се води протокол, за да няма после спор кой какво попитал и кой какво отговорил. Три технически въпроси. В многото цифри, които бяха съобщени, беше пропуснато да се каже на колко възлиза аванса и на какъв процент той е усвоен. Така че ще помоля Тодоров, ако обичаш, съобщи официално за протокола аванса и какъв процент е усвоен, тъй както каза за усвоените вече кредити. Това първо. Второ. Интересуваме какво е основанието срока за дълга, който обсъждаме, който иска общината да получи допълнително, е 84 месеца, при условие, че срокът за завършване на проекта е, няма значение, най-крайният срок, който беше съобщен, 31.3. следващата година. Значи, защо 84 месеца? Това е вторият технически въпрос. И докато разговаряме, ако може да се пресметне грубо, разбира се, и да се съобщи официално за протокола, ако общината поеме допълнителен заем от 4 милиона, заедно с вече получените заеми, за които стана дума, колко ще бъде месечната лихва, която общината трябва да плаща, месечна или годишна, както искате, по-добре месечна, защото се не знае колко време ще плаща. Ориентировачно каква лихва ще формира общината да се плаща всеки месец по всички детски заеми, касаещи водния цикъл. Аз имам още един въпрос, ако мога кратко, какви са параметрите по договора? Значи аз сега разбирам, че има авансово плащане, което е получено от общината. Има ли междинно отчитане по проект, междинни плащания? Самите параметри на проекта. Съвсем кратко. Значи има авансово на основа. От записването на договора се бъде първо около 4 милиона години. Като поменявате част, аванс е възстановен с първото искане за междинно плащане от страна изпълнителя. Докато при председателната дистанция плащането са на база извършена работа и там може да се актува равномерно, променената част се актува на база 100% изградена част, т.е. трябва да има асфалт. Поради тази причина, по настоящия момент там плащането не са в такива размери, дори са в много по-малки размери от изграденото в момента. Там, по спомням се, че около 400 000 последното междинно плащане, което направихме, с удържания аванс и с непризнатите участъци, които най-грубо казвам, ми интересно като изпълнение. По отношение на гледната част, по отношение на представителна станция, ставка до колко? 6 милиона някакъв смисъл. Да, за 6 милиона 657 хиляди 283. Но там степента на завършеност на обекта е 95%. Да, заявява ли сме имаме междинни плащания? Добре, държете ми цифри, точно ясно. Правили сме толкова междинни плащания на такава сума и са ни възстановени толкова пари. Значи това е публична информация, която ние имаме достъп. Имаме право на достъп. Просто думички. Примерно, взели сме тези 4 милиона и година, от които сме направили това плащания за сумата от 10 милиона. Искания за плащания. От тези 10 милиона са ни възстановени или колко са пари? 8 или 5? Толкова са ни отрязани поради еликвисите, че все пак това касае населението на Червен Бряг. Аз съм съгласен, но това е хубаво да го пишем допълнителна информация, тъй като в момента не мога да ви кажа, сигурно 3 или 4 са напред, защото и в момента едно е на бюрото ми за подпис, което ще пуснем отново за плащане и не искам да ви подведа с такава информация. Така че това ще ви бъде предоставено допълнително, тъй като в момента не мога да отговоря, казвам го на отговора. Предлагам да напишем протокола, че вие приемате ангажимента в срок, който ако обичате да кажете, да ни предоставите абсолютно точна информация. Колко междинни плащания са направени, колко са одобрени, каква сума е възстановена на общината. Така че да протокола това да се запише, вие съобщете, ако обичате, кога ще бъде срока да получаване на общината. Само да кажа колко е процента на авансовото плащане 20 и размера на авансовото плащане 4.663.591.32 да бъде точно. Значи по
проекта трябва да са предвидени междинни плащания, да, които също да бъдат възстановявани. Въпросът беше това, значи, при условие, че се търси ново финансиране и ясно, нормално е да не стигат парите, каква част от тези, които са усвоени, плюс авансовото плащане, плюс това, което е възстановено, какъв е процентът на възстановяването, което е нормално да се знае по проекта, тъй като се преценява и изпълнение? Всяко едно плащане към изпълнителя се заявява за възстановяване. Много се възстановява с 20% ДДС по-малко. Ясно. А на 100% ли е одобрено възстановяването? Това беше въпрос, което е важно. Без стойността на всичко, което е заведено, ще се възстанови само ДДС-то. Да, ДДС-то се удържа. Хинов, предполагам, че си съгласен да получим тази информация. Мисля, че трябва да е конкретна информация, след като се искат нови пари. И втори въпрос, който специално на господин Вълго допълвам, след като възстановяването на ДДС-то е в по-кратки срокове, защо се иска кредит с такъв дълъг срок? Значи точно това е целта на кредита, тъй като ДДС-то не се възстановява и в момента държавата има две алтернативи, които е или да промени закона за данък добавена стойност в частта ускорявана процедура по възстановяване на ДДС, което е на всички общини, които изпълняват проекти по оперативна програма, е вече недопустим разход. Или другия вариант е Министерство на финансите в национален мащаб на всички проекти, които се изпълняват по програмен период 2007-2013 година, да ги възстанови чрез Министерство на околната среда. Държавна работа, тя е далече, как ще го приемат? Нашия въпрос е конкретен. Вие искате кредит, който трябва да покрие разходите, които са невъзстановими, те са по ДДС. ДДС-то в какъвто и да е срок, в месец, два, той ще бъде възстановен. Да, половин година. Но кредита, който се иска за много дълъг срок. Значи това е максималния срок, в който могат да се поемат, т.е. да стеглят кредити от фонд Фактор. А минимално? Значи, кредита може, както са и двата договора, които сме сключили и за мостовия, и за собствения принос, значи има клаузи предсрочно погасяване, при което общината няма да търпи никакви санкции за това, че е нарушила параметрите на договора. Така че ние даваме в максималния размер, който дай Боже да се реши проблема с ДДС, да тръгнат размерите да се възстановяват и ние да имаме средства за да извършваме разплащане, съответно да си ги искаме от управляващия орган, за може да се възстанови в много по-кратък срок. Не знам, мисля, че не съдължаха лихви наказателно, ако не ме лъжи. Не. Лихви, да. Значи в може ли в този срок да ви кажа и размера на лихвите за 4-те години? Може да пишете го, да ви да ориентировачно. Господин Бълков, само да ми кажете, размера на аванса беше първото. Аванса беше съобщението. Да. Заинтересувани само конкретно междинните плащания, които са заявени, които са усвоени от общината или не усвоени, разбира се, как са заявени, какъв процент на тях са възстановени на общината и ако са направени повторни междинни плащания с тия суми, се разбира се, те също трябва да фигурират. Аз понеже зададох въпроса за 84 месеца и за сега разбирам, че единственият мотив да се пише максималния срок по ФЛАГ е това, че ФЛАГ разрешава такъв максимален срок. Да. Няма нищо друго конкретно, като заявен срок на... Не. Така, тогава ще помоля който може да отговори, как обвързва 84 месеца на кредита по ФЛАГ с приключването на проекта. Как го виждате вие? След като стана ясно, че последният срок за окончателно приключване и плащане по проекта е 31.3.2016 година, как това се връзва с 84 месеца? Вашето виждане. Ние не твърдим, че нямате право нормативно да го искате от ФЛАГ до 4 месеца. Да, имате. Както е преценено и за съфинансирането, кредита е взет също за много дълъг срок, но приемаме, че това е право на преценка на общинското ръководство, как да бъде дозирана лихвата и главницата. Окей, приемаме. Въпросът е каква е връзката между срока на приключване на проекта и 7-те години по кредита, който заявявате 84 месеца. Вашето виждане. Няма обвързка. Защо не виждам? Еми,
такъв мотив. Като казвам обвръзка, значи никакъв мотив. Защото всеки, който взима кредит, извинявам се. Значи всеки, който взима кредит, целта му е да плаща по-малко лихва и по-бързо да го върне. Значи това е нормалното разсъждение. Значи няма човек, който и община или какъвто и орган да е, който да иска да вземе кредит и да плаща много дълго лихви на банката. Ако вашето разсъждение е такова, аз не съм съгласен с него. Затова искам да чуя вашето разсъждение по отношение за това, защо такъв дълъг срок, защото презумпцията е дълъг срок по-големи лихви. Това е презумпцията. Разсъждението е, госпожа Тодорова каза, че сме се възползвали от максимални срок. Това не означава, че в един момент, когато бъдат възстановени кредита за това ТДС, общината няма да може веднага да си их погаси заедно. То не означава, че ще го направят. Трябва да се договарят параметрите, са съобразени с сроковете на дълга. Вие казвате, вие сте подписали анекс, този значи анекс. Това ще бъде да запишете този анекс, ще зададете на следващия кмет, който бъде да, защото най-вероятно той ще свърши това анекс. И ще бъде право на негова преценка, дали да го върне веднага, което за мен е най-логичното и най-естественото, вместо да плаща лихви. Но аз пак да казвам, това е една мярка, която на този етап я правим поради една проста причина. Няма сигурност, че държавата ще тръгне да възстановява ДДС. И следващия днес ще изпадне в една неловка ситуация. Да се приключва проекта, но в същото време да няма средства, с които да ги приключи. И тези средства са горе-долу около тази сума. Нищо повече. Дай Боже, още утре да излезе постановление на Министерски съвет, което да каже, почваме да възстановяваме на общините ДДС, и тогава този разговор става без проблеми. За поемането на дълга. Ако верно целта на кредита, който обсъждаме днес, беше приоритетно евентуално проблема с ДДС, който съществува, би трябвало това да бъде отразено в документацията, която ни е поднесена за обсъждане. Тук няма никъде упоменато, че този кредит се взима приоритетно за обслужване на ДДС. Това първо. Второ, всеки, който малко или малко се занимава с бизнес, знае, че проблема с ДДС ще се появи пред общината при окончателното плащане. Този проблем в момента не стои. Даже да не би възстановява ДДС-то, междинните отчитания и плащания са, нали, в такъв аспект върват и в такъв порядък, че проблема с ДДС, ако държавата не го реши, ще се появи при окончателното плащане. Тоест, вие няма да имате пари за окончателното плащане към фирмите, не, когато стигнете до него. Казвам, вие говорите чистото ръководство. Да, чистото ръководство. Казвам, вие, защото в момента вие управлявате проекта. Така че този проблем с ДДС ще се появи при окончателното плащане. Не сега. И пак казвам, ако това е намерението на общината, би трябвало коректно това да бъде отразено в поканата за обсъждане. Тук никъде няма и една дума написана, че тези средства се взимат като евентуален резерв за евентуално плащане по невъзстановено ДДС. Пак казвам, нали, обявата, поканата пред мене, това нещо няма. Господин Вълов, проблема с ДДС-то го има и в момента. Да, вие казвате, че най-накрая в окончателното, размера на окончателното може да бъде до 10% от общия обем. Тоест ние трябва да имаме междинни плащания и за окончателно плащане да е до 10%. Ние го имаме този проблем, защото ДДС-то, аз ви казах колко е платено и колко е отказан. Ще бъде отказано, защото ние, както господин Филовски каза, в момента подираме две междинни плащания и знаем, че размера на ДДС-то няма да ни го предостави управляващия орган, тъй като Европейския съюз е казал какви дейности. Имате ли официален документ това, какво е казал Европейския съюз на управляващия орган? Имаме на сайта на оперативната програма. Моля? На сайта на оперативната програма. В МОСВ. Но къде го има този документ или това, къде няма да ви кажа. Края на мен или някъде на вината, там го... 20-20. Ще го спорим, няма. Аз имам един въпрос. Относно за публично обсъждане.
да разбираме ли, че по този начин представена поканата и конкретизиране на начин на обезпечение на кредита, който ще бъде само учредяване на залог върху вземанията на общината с изключение на авансовото плащане, което означава, че ще бъде само обезпечението проект. Решението на Общинския съвет, което последващо ще вземете, ще фигурира ли текста, че обезпечение на кредита ще бъдат залог върху собствените приходи на общината? Защото тук го няма. Поканата просто липсва този важен текст, който предполагам, че ще бъде включен в решението на Общинския съвет. Значи в поканата е допуснен текста извън вземанията от управляващите, ще има и излог за вземанията. Значи от това е глупа техническа грешка. Това е. Да. Може ли да кажеш? Споделя едно мнение, което не е задължително да се съобразявате с него, но държа да го кажа и нали, то по някакъв начин да бъде отразено. Ще ви дам пример с един друг проект по водния цикъл, който е на съседна нам община и който има следните параметри. Нашия проект, договора беше подписан юли месец 2012 година. Проектът на община Луковит беше подписан септември 2012 година, т.е. два месеца по-късно от нашия. Общата стойност на проекта в Луковит е 34 милиона и половина близо, т.е. с 10 милиона по-голям от нашия проект. Той също включва изграждане на пречиствателна станция, линейна част и минаване през река Златна Панига, има проход през реката, така че по тая причина двата проекта са много съпоставими. 10 милиона, които са повече за проекта в Луковит, са изцяло в линейната част, тъй като частта за изграждане на пречиствателна станция кореспондира с стойността на нашата пречиствателна станция, около 9 милиона. Около това. Така че луковитския проект е много по-отежнен, тъй като в линейната част се усвояват 10 милиона повече от нас. Искам да ви кажа, че към настоящия момент проектът на Луковит е завършен на 97%, като СМР. Отчетени, документите са внесени, пречиствателната станция е приета и въведена в експлоатация и функционира. Подписан акт 16, нали? Ясно за какво говорим. Пречиствателната станция е въведена и функционира. 3% от СМР-то, които не са отчетени, са изцяло и само за окончателно асфалтиране на линейната част, там където не е завършено. Цялата тази реализация на проекта в Луковит, при тия параметри, които ви казвам, е извършена без община Луковит да ползва заем от фонда ФЛАГ. Или какъвто и да е друг заем. Аз знам как са го направили. Надявам се и вие да знаете как са го направили, тъй като това е фактология. И подкрепа на тази фактология, само ще кажа и с това завършвам, че за добра практика се смята, че всеки инфраструктурен проект, чийто срок е повече от 18 месеца, би трябвало да може да се реализира с 20% авансови средства, предоставени за проекта, без значение по какъв начин те са усвоени, са предоставени. Извинявайте. Това се смята за добра практика. Пак повтарям, при 20% авансови средства и дължина на проекта над 18 месеца, би трябвало управлението на проекта да е така настроено, чрез междинните плащания и отчети, да успее да реализира проекта. Това явно е направено в община Луковит, тъй като така се казва, че нещата са приключили. Само ще ви напомня, че вие, общината в момента и управляващите проекта, с авансовите средства, с тези, които вече сте взели и както разбрахме, януари месец са усвоени,
по дата кредита от ФАК и с това, което искате и обсъждаме днес, ще разполагате с, искате да разполагате с ресурс от 10 милиона 320 хиляди лева. Което е 40 и няколко процента от цялата стойност. Няма да правя коментар на евентуалните изводи, оставям ги за вас. Виждам, че няма. Благодаря ви за участието в нашите помещения.